И така, на политическия терен сме вече, образно казано, заедно с журналиста и водещ на контракоментара Сенгенов и заместник главния редактор на 24 часа Юрий Велев. Здравейте, здравейте, господа, радвам се да ви видя. Здравейте. Казах ви сега, като ви посрещнах в студиото, че първо ще започнем с тази резолюция на Да, България от вчера, защото тя сякаш наистина е най-прясното политическо изявление, което имаме на масата в контекста на предстоящата ротация и политическата динамика. След заседание на Националния си съвет, цитирам, от Да, България изпратиха резолюция до медиите, от която става ясно, че са решили да участват в преговорите за ротация само при спазване на конкретни условия. Виждат ги нашите зрители там изброени. Сред тях да няма политически лица в регулаторите, гаранции за продължаване на съдебна реформа с закона за съдебната власт, излъчване на комисия за противодействие на корупцията и реформа в изборното законодателство. Как ви звучи? Как ви звучат тези условия, но как ви звучи и тази стъпка с резолюция? Има и нещо много интересно в нея, че отчитат като грешка, че не са успели да приложат принципа си за въздържане от излъчването на ярки политически лица за позиции, които предполагат неутралност и професионализъм. Затварям цитата, визира се, избора на Десислава Атанасова, вероятно, така си го обяснявам аз, от ГЕРБ за конституционен съдия. Заповядайте, господин Велев, аз спирам да говоря, давам думата на вас. Ами тази декларация, аз като я четох, ми звучи като тези декларации, които може да означава всичко, може да означава и нищо. Аз се чета в контекста на предстоящия сезон на назначения, ротации, който активизира всички участници в коалицията, не коалицията. Виждаме една активност. Да, България през последно време не бяха особено активни. Трябва да кажем и сега това, че излизат с декларация, означава, че влизат в играта по, за мен влизат в играта по договаряне на всичко, което предстои да се договаря в следващия месец и половина. Господин Генов? Мисля, че е напълно уместна шегата, че наистина тази декларация е прилична на реклама около Нова година, когато двамата главни герои казват не сме безгрешни, но сме истински. И казват го на Дядо Коледа. Но, за съжаление, закъсняват, струва ми се. Сега, те не могат, дори ако щете на чисто лингвистично ниво, ако направим анализ, те не могат да кажат ние отиваме на преговори само ако бъдат изпълнени нашите условия, защото вашите условия ще бъдат изпълнени в процеса на преговорите и от вашето умение да се договаряте политически пред избирателите, а не в тъмни стаи, в хотелски лобита или където и да било другаде, зависи колко от тези условия ще постигнете като реализирани. Като в крайна сметка ще кажете, ние от 11 изпълнихме 9 и те за нас са най-важните според мен. Очевидно е, че тази декларация е предизвикана от сериозния имиджов проблем, който те сами си създадоха през избора на конституционни съдии, защото нито един от двамата не е генеричен за тяхната среда. Нито съдия Белазелков с неговите интерпретации на тема еднополови бракове е автентичен за тази среда. Той не е автентичен нито за Да, България, която е по-скоро либерална на този етап формация, нито за Зелено движение, нито за Продължаваме промяната. По-скоро наистина той е, може би, най-близо до Демократи за силна България, ако приемем, че те все още са консервативна партия. Дясна консервативна партия. А пък драмата около лидерите наредиха и ние гласуваме, защото така наредиха лидерите, въпреки нашите убеждения за госпожа Атанасова, е показателна за това, че наистина има сериозен дефицит на комуникация между политиците от Да, България, от Продължаваме промяната, Демократична България, тази многосъставна структура, и техните избиратели. И сега през тази декларация те сякаш казват, ние вече ще разговаряме с вас, а не с нашите колеги в парламента. Но ако се върнем пак към фолклора, късно е либе за китка. И друго се замислям аз. Тази грешка, която отчитат в резолюцията си от Да, България, не е ли в противоречие на изказването на Христо Иванов от парламентарната трибуна, когато му се наложи да обяснява промяната в неговото възприятие за госпожа Десислава Атанасова като юрист и професионалист и един негов статус от 2020 година, ако не се лъжа, ако греша годината, прощавайте ме, но важното е, че там я определя като една от калинките в ГЕРБ и в държавата. Противоречие? Ами,
Очевидно, очевидно целта оправдава средствата, преведена на политически език на Продължаваме промяната и Демократична България, играе много лоша шега за самите тях. Това наистина не е единственият случай, в който те се обясняват. Ако се върнем пак към госпожа Танасова и онази снимка от дъската в юридическия факултет на Софийския университет, не на Атанасова в Конституционния съд, и ако се върнем и към разговорите от кулоарите на парламента, по време на които депутати казват пред журналисти, казаха ни да излезем, да не се регистрираме само и само да не гласуваме срещу Атанасова, това показва, че те наистина имат проблем да обяснят своите политически ходове. И това, струва ми се, е сериозният им проблем. Аз не съм против да има силни политически личности. Напротив, аз искам в политиката да има хора, които казват ясни политически тези, за да знам за какво гласувам. Скриването зад професионалисти, зад меритокрация в българския контекст играе много лоша шега. И не само проблема с Атанасова. Господин Иванов има и проблем с онова негово заявление «Нито глас за Пеевски». Цялата формация имат проблем с своето заявление «Никога повече Борисов и герба властта». Те го обясняват през възможната само единствена сглобка в момента, за да има България редовен кабинет и да отстоява евроатлантическите си позиции. И давам ви думата, господин Велев, по този въпрос за противоречието и добавям от себе си, това аз ще доведе до ерозия в редиците на Да, България, на Продължаваме промяната или ДСБ също, да не ги забравяме, или по-скоро избирателя някак е привикнал вече с наличното и ще се отразява тази позиция вътрешно партийно в коалицията им ППДБ. Вижте, наистина това противоречие не е първо, а и не е най-голямото. Наистина, ако се върнем какво слушахме през 2013 за Борисов, за Пеевски, за всичко останало, това е най-малкият проблем, но живота в некоалицията е сложен, както знаем. Според мен е малко или много това ще се отрази, разбира се, върху нещата, но те всъщност имат още нещо да договарят. Как ще се явят на европейските избори, дали в коалиция точно така. Продължаваме промяната и Да, България. Но сякаш усилено се върви в посока на общо явяване от това, което чувам през последните дни. Ами, доколкото видях и някакви данни, сякаш, че това име носи по-голям електорален потенциал. Така че да, имат доста неща да седнат и да изговорят помежду си. Пък и пред избирателите. Преди всичко. За европейските избори те отново, струва ми се, влизат много грешно. Първо, ако приемем за близки до истината публикациите в медиите за първите двама в листата, господин Минчев и както я представят, не влагам никаква ирония в това, съпругата на господин Таков, отново, това са хора, които ние не ги познаваме в тяхната политическа цялост. Вероятно, авторитета да си съпруга на лека му пръст, светла му памет на Кристиан Таков, в едни среди е достатъчен кредит на доверие, така събужда това нещо. За Радан Кънев се говори, че ще е на пето място до сега. Това също е доста странен, според мен, ход, тъй като той е техният, нали, тяхното острие в Европейския парламент, единствен, и той се пребори доста сериозно срещу свой опонент господин Тафров тогава на времето, когато пък Тафров каза, че аз няма да влеза в ЕНП, в което е ГЕРБ, ако правилно цитирам смисъла на думите му. И именно това мобилизира избирателите пък на тази формация тогава, реформаторски блок, мисля, че бяха все още, да гласуват преференциално за Кънев, който ясно заяви, че той ще бъде в ЕНП. Минчев, цялата тази история около рязката смяна на кандидатурата за председател на Народното събрание на Република България също показва липса на достатъчно принципи. И всъщност, влизайки в европейския, над преварата за Европейския парламент, отново на мен лично ми липсват хора с ясна идея какво е това България, член в Европейския съюз, и оттам и производното какво е това България в НАТО. Аз искам да го чуя обяснено през основните ценности. Примерно личната свобода, личната неприкосновеност, общата национална, обществена сигурност и личната индивидуална сигурност, възможностите за просперитет и за качествен бизнес заради членството ни в Европейския съюз, условията, новите, как влияят върху функцията и логиката на съществуването на Европейския съюз.
Тези неща искам да чуя, а не кой на кого е бивш или настоящ съпруг или съпруга и кой колко симпатичен ми е. И самия Радан Кънев не трябваше да казва, че той с радост би приел да бъде подгласник на някого. Той трябва да се бори за това да е шпицен кандидат, да е водещ кандидат. Това напрежение ние не го виждаме. Вместо това виждаме опит да ни се обясни как ми ние сбъркахме, ама вече ще бъдем така, добри. Така и тук стигаме до това, което ви предложих като възможни варианти, което аз наистина го виждам като сценарий. Вътрешното боричка, на което то не се вижда за медиите, но очевидно има напрежение. Имаше такова напрежение, между другото, и на местните избори. Кой кандидат къде да отиде? Да. За Пловдив специално се сещам, ето конкретно за местните избори. Като пример го давам. Възможно ли е да стане някакъв по-голям скандал? Който да има отзвук? Аз смятам, че нещата ще се наместят точно както преди местните избори, нали, припламваха скандали, разбира се, те се отразиха върху конкретните резултати в градове, например в Пловдив. И сега по същия начин, ако съдим поне по досегашните неща, нали, нещата в продължаваме промяната Демократична България, малко по малко, нали, се наместват, но тук, ако говорим за европейски избори, големия въпрос е всъщност за избирателите, а не толкова за отношенията помежду партиите. Значи имаше едно проучване, съвсем набързо да кажа, на Европейския съвет за външна политика тия дни, така. Автори Иван Кръстев и Марк Ленард, което установи, че има пет големи, те ги казват не общности, а племена, и племена е може би не случайно, защото то носи определен нюанс. Определени според страховете на избирателите, то е проведено в 11 европейски държави, между без друго, България. Между другото, коментирахме го миналата седмица, да, беше доста любопитно. И страховете са, има два силно противоречащи се. Един е от климатичните промени, а други от мигрантите. Следват от икономическите сътресения, от постковидната ситуация и от войната. Между другото, войната е на най-малко на последно място, но това не е в България. И тези баланси всъщност ще оформят резултата от изборите, изхода от изборите. Много е любопитно в България как стоят нещата с тези страхове, защото това ще е ключовото за резултата от изборите. Питах и миналата седмица, само добавям. За мен лично ще бъде любопитно да видим как ще се подготвят по време на кампанията и как ще артикулират заявката си за евродепутати опозиционните формации, които по-скоро имат антиевропейска риторика, и дали това няма пък да е точно козът за обиране на един приличен вод. Очевидно е, че тези избори за Европейски парламент ще повдигнат много сериозно въпроса за това как точно се реализират основните приоритети на Европейския съюз. А и глобално, разбира се, защото той е част от Европейския съюз и като политически гигант, и като икономически гигант е част от глобалните процеси. И в този ред на мисли, да, страховете от промяна на политическата тежест на различните полюси, от промяната на икономическата тежест на различните полюси в света, те ще бъдат част от, според мен, именно от този разговор за Европейския парламент. И ако срещу тези сили, които вие имате предвид, проруските, нека ги наречем условно, без да използваме така жаргон и прякори, проруските политически сили, които разказват руския геополитически разказ, нали, за света и за Европа, ако отсреща ние имаме, пак ще го върна, заявка, че това са неутрални хора или че това са хора, които имат някакъв кредит заради свои минали плюсове към обществения и политическия разговор в България, без актуално да чуем какво те мислят по тези въпроси. Зелени сделки, сигурност глобална и национална в рамките на Европейския съюз и като колективен субект самия Европейски съюз. Това ще отслаби кампанията, струва ми се. И наистина ние ще, ако тези, които подходят така, те ще се опитат да преведат кампанията на местния български език. Чудесно, отново ще го кажа това нещо. Чудесно е, че господин Минчев е така много светъл образ в българската политика. Той се, нали, на времето там, като го сменяха, сякаш спечели някакъв кредит на доверие. Чудесно е някой да бъде свързван лично, емоционално или идеологически, или професионално с господин Таков, нали, доцент Таков, който уви не е сред нас, но пък е някакво знаме на съдебната реформа. Но това за европейският политически разговор е крайно недостатъчно, струва ми се.
Първо ще видим как ще процедират в разговорите си тези политически субекти и финално дали решението ще бъде да се явят с една листа. Това и всъщност, също е дали много това, сериозен. Което се изписа като дават подредба пример, на хората, Полша, ще се оправдае. Там имало сложна коалиция с всички срещу. Ама Полша е нещо съвсем различно. Полша има своята историческа, ако щете, дори причина да, да има ясни разделителни граници между изтока и запада, между Русия и запада и какво ли още не. Но у нас наистина отговор е много важен. Самия господин Кънев, цитирах го вече няколко пъти, да, каза, че не е сигурен дали те ще се явят с една листа. И да, как ще стане тази сглобка на европейски език? Да. Нали? Едните гледат към либералния съюз, другите гледат към консервативния. Аз пък гледам сега точно към часовника и виждам, че ми остават две минути, а пък много искам да обсъдим и нещо допълнително. Моля ви за бърз отговор от... Две седмици, може би, говорим за това разследване на колегите от БРДБГ. Отново ги цитирам. Апартамент Гей 2, въпросителна. Така и колегите в Здравей България тази сутрин си бяха написали надписа. Много ми допадна. Искрен Митев от Продължаваме промяната им гостува. Имаше опит да се прехвърля и на медиите леко. Защо медиите един вид питат повече, след като вече е отговорено? Достатъчно обговорена ли е темата от засегнатите страни Асен Василев и Даниел Лорер? Днес Митев каза, имаше поредица от изявления от страна на Василев и Лорер, както и на Министерството на финансите, които опровергават внушенията от статия с твърдения за зависимости. Всичко е на светло, плащанията са направени по банков път. Има ли недоизяснени въпроси? Щом продължаваме да търсим и да се питаме какво остава у нас след това разследване на... Много бърз отговор, да, две неща. Значи, първо по тази тема трябва да се каже, че е изключително чувствителна. Знаем, че българина имота му е страшно чувствителна тема. Много, много по-близка и разбираема от, да речем, Конституционния съд, който не знаем колко хора разбират какво всъщност е Конституционния съд. Това също трябва да се обясни, да, в скоби. Ако се върнем на имота... А второто, което е важно, че там някакси обаче има много неизяснени неща. Тоест трябва още да се каже. Не разбирам, има нужда от повече. Какво точно е обвинението? Добре. Господин Янов, едно изречение. Работата на медиите да задават въпроси и да, вероятно от правна гледна точка нещата са близко до съвършенството, но политически са далеч от него, защото става дума за политици на изключително високо ниво, става дума за зависимост и законодателна през винетките и наричаната в медиите като кралица на винетките дама, която купува и плаща пет пъти по-скъпо другата част от имота. И в този смисъл моралният въпрос или ценностният въпрос в политиката остава и те дължат отговор на това. Благодаря ви, господа. Ще продължим темата и анализа, разбира се, и по този въпрос. Благодаря ви за това, че бяхте тук. Финалът на твоя ден настъпи. Утре обаче точно в 9 ви очакваме отново. Хубава и спокойна седмица да имате.